Преди исках да съм професионален играч в няколко видеоигри, същевременно да съм добър в училище, да се самоусъвършенствам, да обработвам видеа, да правя видеа и сигурно още куп други неща. Хората казват, че ако опиташ да носиш две дини под една мишница, ще изпуснеш и двете. Аз опитах да нося повече и полагайки усилия навсякъде, се обрекох да нямам успех никъде. Мислих, че ако се принудя да свърша всичко, тогава най-после ще имам време и за важните неща. Само за да видя как задачите, които трябваше да свърша, продължаваха да се трупат, докато списъка за свършената задача стоеше празен. Знаех, че вниманието ми е най-ценният ресурс и все пак го пиех по толкова много неща. А колкото повече видеа за продуктивност гледах в интернет, като че ли толкова повече дейности започваха да се борят за вниманието. Прочети тези книги, следвай тази сутрешна рутина. Ой, не е ли време да се научиш да медитираш най-после? Чудесно, още неща, за които да се притеснявам. Това беше капанът на ефективността, в който съм попадал много път. Имах твърде много за правене и колкото по-добър ставах в отмятането на тези задачи, толкова повече нови тривиални неща се вмъкваха в списъка. След толкова много книги, прочетени по въпроса, разбрах, че не ми липсваше продуктивност, а яснота. Не знаех кое е наистина важно и кое е просто шум. И понеже вниманието ми се разпределяше между много неща наведнъж, имах незадоволителен напредък във всяко от тях. И колкото по-амбициозни ставаха графиците и системите ми за продуктивност, толкова повече несъществени задачи успявах да свърша. И така в поредния ден, в който си бях поставил 13 задачи за вършене, просто тотално прещраках и захвърлих списъка. Така или иначе нямаш шанс да се справя с всичко. Отхвърлих заблудата, че ще мога да свърша всичко и с риск да получа няколко кофти оценки в училище, просто се захванах с това, което смятам за важно. И така няколко дни по-късно, сигурно след година отлагане, качих първото си видео. Исках да казвам да на повече възможности и да върша повече като цяло, но нямах нито времето, нито енергията за това. Животът ни е ограничен и да правим жертви с времето си е неизбежно, но ето мен, аз ще се справя с всичко. Като така просто бях посредствен в повече неща. Ако исках да съм изключителен в едно нещо, трябваше да жертвам всичко останало. Ако избера работата и развитието си сега, вероятно ще трябва да изпусна доста забавления. А ако избера сега да се забавлявам, трябва да жертвам напредъка в целите си. Избягвах да се обвързвам с един от двата избора, защото исках да имам и двата. Но така не успявах да се насладя на нито един. Трябваше да избера, но ми беше трудно да определя кое искам повече. И вместо това се попитах, с кой недостатък предпочитам да живея? И по-точно, кое мога да си позволя да загубя? Готов ли съм да пропусна краткосрочните забавления сега, за да се отдам на това, което искам най-много? Или пък предпочитам да жертвам бъдещето си, като си правя кефа на мак, защото съм още малък? Така решението стана по-очевидно и най-после можех да приоритизирам това, което смятам за важно. И о чудо, тогава получих и резултатите, които исках, защото вече вниманието ми не се разпределяше по 10 различни дейности и можех да съсредоточа усилията си в само едно нещо. Но все още ми беше трудно да съм по-постоянен в захващането с задачите си и мислех, че това е проблем на дисциплината или мотивацията ми. Докато всъщност имаше далеч по-лесно решение, което споделям в това видео. Бъди здрав!